Здравейте, пичо, аз се казвам Адриан, това е каналът Адриан Плей. И както виждате, започнахме голямата работа и в този малък мап, както ви обещах, че си работим на него без да добавяме някакви пари. Всичко сме си купували с наши средства, нали така? Потвърди. Да. И сега си култивираме полетата. Довършваме ги и отиваме да си вземем овце. Да имаме някакви животни, ако не се бъркам. Чакай, извинявай. Че обърках малко работите. Да, да. Си, да. Опа, Тео! Чакай, се махна. Да си култивираме полетата. Взехме си едни по-бързи тракторчета. Колко давахме за тях? Не бяха много скъпи. Абе... Не знам. И 198 000 бяха, доколко си спомням. Иначе, май, ни... да. Иначе самата ферма пичове ни даде 1 милион, както си дава по принцип. Да, не знаено защо. Що? Но пък всичките полета са купени... Жизъл, когато даде този 1 милион, нямахме полета. Да. И половината пари за полета. Честно казано, да. И за тракторите, точно. И за тракторите. То си ми пише, че 534 000 по-точно са заминали за полета. Mm-hmm. Са похарчени за полета. Така, че пичу и да не си мислите, че сме забрали фарминга. Играем си вече на тоя мап и тоя път аз холствам да ни се изтри, че на моя приятел му ставаха тия гафове, не знам що така. Два пъти вече. Два пъти, да. Напредва ми и се трият, не знам що. Дано и при мен да не е така. Що ще бъде много, много лошо. Mm-hmm. Ама много. Бе, със всеки ден като игра тая игра ми става по-лесно и по-лесно и по-лесно и по-готино и по-забавно. В смисъл, добре, че ми я каза. Та, добре, че я пуснаха от Epic Game без пари. Да. Да, иначе 25 евро не е малка сума. Да, аз бих дал иначе. Е, да, струва си. Сега другите ли полета отиваме? Да, да. То това не е чак толкова голямо. Да, сега ще го направим и заминаваме за овце. Ми имаме това, онова дете в него ляво и онова малкото, което е пред фермата. Още две полета имаме. Mm-hmm. И ми, това. Ми ще ги направим тогава. То с 6 метри култиватор става горе-долу бързичко. Да, средна работа машини. Да. Ще ги направим. Ай, тракторите са ни хубави, 17 км. В смисъл, не са от тези ефтините, имат мощ. Колко коня са ни, брат? 235. Мисля, че и добре. За среден трактор, да. Да. А то това от средните трактори, като го гледах, то дига най-много. Ако не се лъжа. Той като цяло дига най-много, mm-hmm. освен друг, кой дига 73, но от същата марка. Малко по-голям, като мощност, обем, нали... Те, виж какви са разчупени от тая марка, виж задницата каква е странна, брат. Еми... Давай, обръщай, аз ще изчакам. Някаква много странна задница, мамка му. Мама, пък са интересни, че са... Да, наистина са интересни. А, и не са първите трактори с такава форма, смисъл има и други. Да, на мен лично са ми много странни. Сякаш не са довършени. Да, буквално така изглеждат. Ако трябва да съм честен. Нали виждаш, все едно няма задница. Ами има си. Предницата някаква много готина. И гледаш отзад е срязан. Срязан? Ами все едно гледам Opel-читата, Opel Astra-ти. Извиня. Няма нищо. Opel Astra-те си едно гледам, брат. Ма кои ти е старите деца? Да бе, да бе, деца срязани. Винтиповите. Все едно срязани. Полицейските Opel-чета. А, тези ли бе? Да, тия срязаните, Astra-те. И буквално и тия трактори са такива. Да,
Астрички. JCB Astra. JCB Astra, точно така. Пичо е бързо правим полета, така да виждате. Не са мотаме. Даже ги правим много красиво. Добре. Yeah. Да, давайте си. Опа! Тя трактори ма кефат, обаче каква скорост имат. Да, да, да. Не знам що така. Аз ли се бъркам нещо? Ми са сминали, те горе-долу скараха с 15... Не. 12, 13, нещо такова беше май. 12 май, тео, да. 12. Бе, у нея зелените ли? Mm-hmm. 12, 12, ама yeah, има... Какво? И имаме тези и още два трактора. Mm-hmm. Ай го отвътре. Тия, които не ги дава от играта, като си я почна. А, Фията дед го продадохме. Фията не съм продал, май. Е, там аз ще се оплача на пичовите, че ми стана много жал за Фията. Продадохме го, майва, брат. Не сме. Обаче, ако се наложи, го махам. Горкия. Ще пусна една сълза за Фията. Да, е ти минай, това ще мина другото. Почва е, добре. Се върна тога. Чай, че тук пропуснахме едно петно, извинявам се. Ало, ти си го направил като минаме през нещо да го махаме, ли? Да. Мине ли тъй? Е. Бах ти готините трактори, виж как бързо се движат. Да. Разчупени са. Ох, майко, голяма глупост направи. Все пак JCB Astra, извиняй, ама. JCB Astra. Такъв модел. Абе, защо пропускам края, бе? Това е специален модел. Разработен с Opel. Да, има нещо вярно. Работят заедно. Макар че този трактор е по-нов от Астрата. Ся. Ми тъй си иде. Коя година? Давам му 2015 година. Не го знам коя. Може да е по-нов, знам ли го. Има машини, дед ги разбират. Има пичови, дед ги разбират. Те ще пишат в коментарите. Честно казвам. Та, пичуе, ще ви оставям всеки път линка за този мап. Да не ма питате, ако искате пак ма питайте, да аз паша ви го дам, няма проблем. Има ги такива, брат, кога да ги правя пичагите. В смисъл, пиша отдолу в описанието, казвам на някой клип и пак ма питат. Ми не проверявам. Няма проблем, ще им казвам, няма бърка. Кажи, каква ти е работата? Е... Да си намериш кола. Що така почне да го минаваш? Защото е, то това е по-дълго такова, не. Добре, значи. А ти иначе какво ще кажеш за онази дитя покарах? Коя? BMW 645 инжекция? Инжекция. Бензин, не инжекция. Да. Кеф има много, много ма кеф и не е скъпа. И не е скъпа. Не е скъпа. В смисъл за, от, до 15 000 може да си я намеря. 17. Е, нали намерихме една за 12? Да, ма тя беше... 2005 година. Шо? Какво? Тя беше с обратен вон. Не, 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 она дет ми я показа за 15 и нещо. Е, она, да. И демека ти обслужа за 2-3 хиляди? Ми да, обслужва, не да. Точно така. Аз бях гледал... Тия дед продава тази, дед тя покак за 15, преди бяхме харесали статия 1. Audi да. SQ5 бензин. SQ5. Хубава ли? Не съм я гледал. Много е добра. И я бяха пуснали не много скъпо, беше за 40 и колко? 47. Аз ще проверя в моят сайт, между другото, как колко гълта BMW-то, 645-ците. Еми, Глеся, ако е на газ, 10 лева 100 км. Не, ефтино е, в смисъл газта е по едно левче на километър. Да, да, и гледах някъде, че чакай, колата много носила на газ. В смисъл, че много добре идвала газта на двигателя. Аз знам, че газта разваля колите. Еми, да, някои.
Аз зато и съм си казал, че като порасна, кола на газ, ако прекалено много ме кефи. Нали? Аз ще го взема, ще го взема. Да, ако просто умирам за добре, тази кола. Добре, айде да убери зад мене, което стане. Ако не, брат... Нали? Да. Пък и... Тото и ако няма газ, предполагам ще харче, защото... Осмак, брат, се пак, нали? 4500 кубика? 4 и 4 май. Ами пише 4 и 5. То че пише 4 и 5, да. Е, те го изкарват, насякъде те пише 300 и 33 хиляди кубика. Те и на... Това, и на Мерцесте, на AMG-тата опа! Пише... На старите пише, че са 63, пък реално двигателя е 6.2 V8, а па на новите пише 63, пък са 4 литра V8. Бе, знам, особено при BMW-тата знам, че те точно си дават. В смисъл 333 хиляди кубика. Еми, сега, примерно, BMW M550D. Ага. Ти би решил, че е 5 литров дизел. А всъщност е 3 литров дизел с 3 турбини. Мхм. Ми, всичко е точно. Бе, хареса ми човек. Ще видим... BMW-та? Ще видим кога ще бъде колата. Audi, BMW и Peugeot. Детония, купето. Без Peugeot не може. Peugeot е железна машина, пичуи. Абе, Mercedes оня. CLS 500. Бяга и аз Mercedes не харесвам. Сега някой моя ми се разсърди от пичуите. Ама, всеки с вкуса си. Всеки с вкуса си, да. Давай, хон към оно и към последното поле. Айде, последното поле, машини. Опа! Давай ми най-че. Опа! Тя че стана гафо. Ай, дя... Много бързо завива между другото този трактор. Спри. Спрях. Какво стана? Контрол и И. И ще направиш да ти завива само предната гума. Контрол... И. Игрек. Извинявам, бърх. Я? А! Да, ето. Верно! What the fuck, това трактор мултифункционален ли е, бе? Не, в смисъл може да завият и четвърте заедно или може като нормален обаче трактор. Обаче забеляваш, че ви е по-тромав, когато завиват. Я пак натисни И, грек. Готов. Виж как завива се. What? Бъгна се! Не. Ами? А пак като цъкнеш, пак виж. Контрол Y. Брат! Ти се наче дрифтиш! Кое е правилното? Ей, аз си го оправих. Аз не мога да го оправя. Гледай! Ето, това ти е. Аз искам само така. Почваме ли? Майко, вижте го как ми бъгна трактора. Излагация, безсрамник. Как моя симпатяги трактори? А, тези машини, който не е гледал клипа специално за този мап, ние вече не стана като, как да го кажа, да разкарваме пичуите из маповите на разходка, нали брат? Вече имаме два клипа и за миналия мап и за този. Те, който не го е гледал, мога го погледне, ако го интересува мапа. Показали сме го. Всичко е точно. Та-та. Чакай, аз съм махна. Стой, давай. Добре. Опа. Дай му... Малко глупал го взехме. Направо глупал... Аз го взех така, защото да мога да карам на така. Да, няма значение. Ще го опраскаме. Разби. Сега го довършваме. Те добре, че не са големи полетата. Знаеш ли кой е най-гледания ми клип на фарминг? Кой е? Този на големия мап с 170 гледания. Интересно. Да, явно машините обичат големи мапове. Големите мапове се харесват, да. Явно да. Което ма води до мисълта с тебе да направим един голям мап. Ти си.
Макар че аз на мен лично ми харесват малките. Давай де! Де си пишара да цъкаме фарминг? О, сега записваме сега, брат. После ще играем с него, давай. Чай, това ще го изстриеш. Добре, ще го изтрих. Сега записваме, не може. Давай. Айде, продължаваме. Имахме лека пиш пауза. Назор сме. Дали? Назор сме. Дали беше такава паузата? Нали? Пиш пауза. Да, бе. Добре, оди ми да се рем. Така трактора ми завива по-кофти. В смисъл, не е направен да завива само с двете. Ти как го настрои? Колко пъти натисна за... Ба, аз съм си го оставил да завиват всички. Щом ти е по-лесно? Бе, не, просто мога да обръщам по-бързо. Да, виж аз колко вратки правя. Я, игрека... Така ли беше правилното или не? А, не. Не е така правилното, нали? Ти ще кажеш. Неудобно. Гледай го е! Майко! Не, не е това, не е това. Чакай, дай пак. Готов. Така е. Еми, готови сме с култивирането. Дай! Ударихме по една целувка. Добре, готови сме. Айде да върнем за овцете. Нека, айде. Нека, къд вика. Так му покажа. Ех, как дрифти? Так му покажа, къде ще ги купим. Щото аз не знам откъде ще ги купим. Къде ще ги паркираме тия ремаркета? Бе, оставя тракторите тук. А, то трябва с тракторите да ходим. Има варианти и направо да ги купим и да дойдат тука. О, не, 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 не. Няма да разваляме работата. Това е, че трябва да купуваме саре маркета. Купувай, купувай. Няма да проваляме работата. Купувай ремарке, всичко трябва да си имаме. Теодоси. Ба да бе, купувам. Купуваш ли? Не. А, взимаш... На лизинг. А, добре. Откъде трябва да го взема? От шопа? Ела. А? И, да, да, да. Да вара ли до шоп? Двама, аз съм взел две. А, добре. И! Ще вземем там 60 овце. 60? Мхм. Няма ли по-големи ремаркета да тварим по повече? Няма. Моя двигател да не е по-мощен от твоя. Спри да видай, искаш ли? На, ето. Еднакви са. Еднакви ли са? Ами имам чувството, че по-бързо набирам. Някак си доста по-бързо. Охо! Ху! Уху! С 65 е друго. 65 е друго, да. Затова си взехме по-бързи машини. Да не губим време. Има, и то е модерен, има някакви модификации вътре. Сега се загледах по-така. Мапа е много красив. Не знам, всеки път като мина покрай нещо и като го вида. Се изкепвам максимално. Let my rain man. Бяга, бяга. Той побяга от кола, бе. Айде да взимаме. А, BMW-то тук стои и ни чака. Ако някой пита отде го имаме, струва само 250. Ето. Къде беше BMW-то, бе? Да, между. Да, ето. Ето го. BMW X6M. 250 евро. Затова сме си го купили без пари, пичуе. Да не се чуете. Не е много пари. Айде, Тео, ти си. Не, жълт трактор с това. Симпатяги. Добре. Симпатяги.
Тук намаля. Намалям. Типа ептен намали, плътно зад дупито ти съм. Намаляй, тук в ляво. То, тук ли се купуват? Само един да влезе, чули? Добре, няма място ли? Трябва да се обръща много. Няма да видя ти как ще ги майсториш. От тук ли се купува? Майко. И сега назаден. Това ми е специалитета, нали знаеш? Да. Да карам назаден. Назад. Суфлок, нали помниш? Помня ги много ясно. Няма се излагаме, колко пъти се купуваме таки. Купи ли ги? Маля, забравя, че те ще струват много пари, бе. Не са много пари. 4000 и нещо. Това са ни за 10. Ние ще ако купим 60. Мисля, че ще ни стигнат. Мисля, че ще ни стигнат парите. 30 бон. Те ще стигнат парите. Спрял съм тук. Ще ма чакаш. Ех, майка ти, трактор мръсен. Опа. О, този път се справих с този трактор, много по-лесно се прави. Ер. Суфокс ли казвам? Суфолк. Суфолк ли там, да. Добре, купувам. Айде, готово. Тръгваме. Ти си. Тук някакъв... Ма, бави. Това с бетоновоза, бе? Да, бе. Я го гледай. Каша го босна. Давай, мужега. О, майко! Извинявам. Извинявам се, аз без да исках тя. Засилих се, а ти много намаляш на завоите, аз не намалям. И тъй ста. Трябва да ти дам от моя акаунт форзата да деба да играем. Форзата? Добре. Ето, нова новина, машини. Ще записваме на Форза. Да караме двамата. Добре. Той има доста коли. Ще пробваме коли. Ще правим гонки. Еми да. Без да ми казваш обаче коя е по-бърза от коя. Просто те на външен вид коя ми ареса, пъти си взимай кой знаеш. Аз не знам коя ще е по-бърза. Ага. Те там се купуват, не е... Е, безплатно, разбираш? Да. И аз при. Намали. Намалям. Отворим голямата врата. Врата пък аз, майко. Врата си там. Ти спри тука на входа. Що? Да видя откъде трябва да ги вкараме. Добре. Предполагам от тука. Я виж отвори на врата. Коя? Тази? Дед ми е зад ремаркето. Тая сега я затвори. Ще я затворя после. Айде, готово. Влязох ти в трактора. Да, това е. Пак ли назаден, бе? Пак назаден. Нищо ще се научиш, дай. Добре. Стивам да затворя тук. Ще гледам в телефона ти, докато такова. Викаш моите да си съвлача. Да, с този трактор правя по-бързо мамка му. И пак се обърках. Извинявам се. Ама става малко по-добър. Много чувствителен. Тео! Много е чувствителен то. Ер. Мов. Добре, всичко е точно, всичко е... Ми готов. Ми пичове, аз ви предлагам, няма смисъл да ни гледате как превозвам миши и селвце. Така че абонирайте, харесвайте, споделяйте, коментирайте и до следващия епизод. Чао, пичове. Чао.